No time to die, или на български смъртта може да почака, или както аз обичам да казвам, no time to delay, защото този филм беше отлаган сигурно милион пъти. Имам чувство, че праправнуците на Даниел Крейг ще отидат на премиерата на филма. Наистина толкова време мина, седя на рафта и събираше прах през последните две години. Трябваше да излезе много, много отдавна. Това е 25-я филм за Джеймс Бонд и последен филм с Даниел Крейг. Но оставяйки на страна всичките тези отлагания, които наистина уж трябваше да създадат повече съспенс и повече напрежение у феновете и повече ентусиазъм да го видят, имам чувство, че малко хората им дотегна вече и си казват, аре бе, давайте да излезе този Бонд най-после, искаме да го гледаме. И какво се случи в момента на премиерата на филма, всички се втурнаха въобще като затопал хляб и филма не само, че изби рибата в бокс офиса, но наистина остави много добри позитивни ревюта, за които ще си говорим след малко. Аз отидах opening day, когато излезе. Ревюто е малко закъсняло поради лични причини, но исках много да говоря за него и вече го споменахме с колегите в подкаста. И все пак исках да отделя специално внимание, защото това е специален филм, наистина последното превъплъщение в ролята на Даниел Крейг. И аз съм... Аз много пъти съм казвал, не знам за тези от вас, които знаят или не, но много пъти съм казвал, че аз не харесвам Джеймс Бонд. За мен той е изключително скучен, пешеходен, вестникарски, наречете го както искате. Има точно един единствен филм, който наистина си струва да се гледа и това е Казино Роял. Това е най-добрият филм за Бонд, без въобще да ми мигна окото, наистина великолепен филм. И е добър филм не само като за Бонд, не само като шпионски филм, просто добър филм. След това имахме Quantum of Solace, който беше отвратителен, даже нищо не си спомня от него, защото нищо не се случва в този филм. И след това идва чудесния Skyfall на Сам Мендес, който наистина ме изненада много приятно, много добре заснет, добра история, добри герои, добър екшен, въобще беше втория след Казино Роял. И изведнъж, братче, какво става? Това като една кардиограма. Започваш с Казино Роял, тръгваш надолу с Quantum of Solace, качваш пак нагоре с Skyfall и после изведнъж пак рязко надолу с Тъпия Спектър. Наистина отвратителен филм, който не можа да оправдае дългото си времетраене. Едва го изтърпях. Тук там някакви проблясти с нещо по-интересно. И изведнъж скачаме пак нагоре. No Time to Die беше супер. Аз много го харесах. Това беше, как да кажа, всички знаехме, че това ще е последният филм на Даниел Крейг. И макар той да кажеше много пъти в интервюта, че не би се завърнал никога повече да играе тази роля, е ето, че камиона паркира на заден ход, изхвърлят му маса пари, той се съгласява, връща се обратно за едно последно. И това беше наистина запомнящо се. Много ми хареса този филм. Имате всичко класическо, което може да очаквате от Бонд. Бързи коли, яки мацки, престрелки, джаджи. Имате Джеймс Бонд пие мартините и казва двете си имена. Имате въобще всичко, което може да очаквате от един филм на Бонд. Имате обезобразени злодеи, макар че за злодеите ще говорим после, не е много за приказване там. Бързам да кажа и да похваля най-важният човек в този проект. И това не е Даниел Крейг, това е Кари Джоджи Фукунага, режисьора на филма, който е великолепен режисьор. Този човек наистина знае как да снима прекрасно, прекрасно фотографиран Джеймс Бонд. Камерата просто винаги знае кога да фане общи планове, кога да е по-близко до героите. И още операторската работа е на надминато ниво, сценария е доста добър. И трябва да си говорим все пак за екшън сцените. Един филм на Джеймс Бонд умира, ражда и се умира въобще на екшън сцените и се оповава на тях. Екшънът тук е страхотен. Тази сцена в Италия, която наистина те просто скъсаха в трейлерите да я показват, беше наистина великолепна. Много ми хареса, чудесно направена и даде точно този флейвър, който видяхме в Казино Роял за по-мръсния, по-агресивния, по-суровия Бонд, който аз исках да видя и ми го дадоха тук. И въобще имаше така огромно плато с поддържащи герои, които бяха интересни. Бързам веднага да отлича Ана де Армас, която се появява за много кратко във филма, но им чувство, че тя успя да открадне спотлайта от Джеймс Бонд. Наистина герой беше страхотен, мега секси, мега секси в много яка рокля. И въобще да ги видиш как заедно играят в тандем беше страхотно. Много дълъг филм обаче, 143 минути, това са глупости. 163 минути, това е 2 часа и 43 минути, наистина страшно дълго времетраене, което не съм сигурен, че оправдава филма. Наистина в някои моменти към третия акт вече почнах да си поглеждам часовника, не защото филмът е скучен,
всяко нещо, което се случва, малко или много допринася за развитието на някой герой или да придвижи историята напред. Наистина няма излишни неща, така да се каже, но просто много тежи като времетраене и човек трябва наистина да е свеж, да има силите да го изгледа на един път, защото времето минава бързо и неусетно, но пак казвам, в един момент, ако това може би не е вашата чаша чай, така да се каже, може в един момент да се отекчите и да почнете да си гледате часовника, но може би това е идеята, че трябваше може би сценария да бъде малко по-обран. Не защото е лош, а просто защото можеше от 2 часа и 43 минути да се бъде събран в 2 часа и 20 минути. Нещо е такова. Просто да се даде малко повече темпо. Малко повече темпо на филма, за да може да се случват нещата малко по-бързо. Но това са, нали, критика е към филма, но не е нещо, за което да си каже, че ще му сваля оценката надолу или нещо такова. Защото, както казах, не е като да правят тъпоти, които наистина да не се търпят. Всичко е файн и филма, между другото, има един много сериозен тон, който на мен лично ми харесва, за разлика от много предишни филми на Бонд, които буквално са комични. Но от същевременно много хора, чух критика от много хора, с която съм напълно съгласен, че откакто Даниел Крейг се захвана с Джеймс Бонд, последните му два филма, нали, Спектър и този, са много сериозни. До така степен сериозни, че сякаш той не се забавлява с това да бъде Джеймс Бонд. Което е много контрастно спрямо всичките предходни Джеймс Бондове, които наистина при тях слагъра, това да са кул, изглеждаше наистина изведено на преден план, докато тук Даниел Крейг е от сорта на: о, аз съм пенсиониран, о, не искам да върша това повече, о, сега изнъж трябва пак да го върша, нали, върнаха ме обратно в войната. И някакси малко натежава това, че той някакси сякаш не се забавлява с цялата тази работа, но същевременно има причина за това и не можем да го съдим прекалено много. Просто, може би ми се искаше да видя една идея малко повече така, не позитивност ми, не знам аз как да го кажа, може би малко повече слагър да има от него, малко повече афинитет към това, което върши, но въпреки това аз много харесах Даниел Крейг, наистина се личи, че този човек даде всичко от себе си като за последно и в много голяма част от сцените се личи, че той върши каскарите, а не някой дубльор, така че Евола му правя за това. Има една сцена в едно стълбище, където той наистина се раздава на макс и там нещата са много добри. Няма да влизам в спойлери да казвам за финала какво се случва, но бих казал, че финала е много удовлетворителен. И ако някой ден решат просто да не правят повече филми за Бонд, което никога няма да стане, за мен това е перфектният завършек за Джеймс Бонд като герой. Но естествено ще има нов някой ден, нямам идея кой ще, всички се надяваме да е Хенри Кавил, но да видим дали това ще стане. Бързам да кажа за Рами Малек само няколко думи. След като той спечели Оскара си за Бохемска рапсодия, много странно, че е избрал такава роля. Наистина супер странно е, че той се е хванал с такава роля, защото можеше да избере какво ли не, а изведнъж избра някакъв едноизмерен злодей, който естествено е обезобразен, пак иска да убие Бонд и някакси нямаше нищо запомнящо се в него, нищо за което да се захванем ние като зрители да кажем: аха, разбирам му идеологията. И за филм, който наистина, пак казвам, 2 часа и 43 минути, можеха да създадат къде-къде по-запомнящи се злодеи. Той не стъпва на малкия пръст на Лешиф, който беше от Казино Роял, въобще не стъпва на малкия пръст на Хавиер Бардем от Скайфол и още много други злодеи от предишни филми го издухват от всякъде и ми е много странно как сценария въобще не се е погрижил за него. Наистина, много плосък злодей, визуално изглежда добре, но много плосък злодей и въобще не ми хареса, като цяло въобще не ми хареса, но пък поддържащите герои, както казах, много-много приятно впечатление оставят. И като цяло филма в момента държи 84% в Rotten Tomatoes, което е оценка, с която аз съм напълно съгласен. 8,4 от 10 е перфектно за този филм, айде 8,5, но въпросът е, че ако имаше добър злодей, това щеше да е наравно с Казино Роял. Наистина щеше, не знам дали щеше да го бие, защото не знам как щяха да направят злодея, но щеше да бъде наравно с Казино Роял и щеше да е един прекрасен, прекрасен шпионски филм. И все пак 8,4 от 10 е перфектна оценка, препоръчвам го на абсолютно всички, които са фенове на екшена, на шпионажа, въобще на готините маски, на бързите коли, на всичко, което се сетите свързано с Джеймс Бонд. Ще се изкарате страхотно. Много ми е интересно какво мислите за финала и въобще като цяло за филма. Може да го споделите отдолу в коментарите и съответно ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао!